Идеята на заместник областния управител Андриан Петров, споделена от мнозина известни български кинодейци, е да се възроди фестивала на младото българско кино, провеждан в Смолян до 1991 година, и да му се даде нов облик. Идеята е тук това да бъде едно място, в което наистина младото българско кино, което е в един подем през последните години, да има своят остров, на който наистина да показва всичко това, което се създава, да има място, където да се дискутира, да се говори за бъдещи проекти, да се реализират такива. И още по-голямата идея, след една година фестивала да прерасне в международен, с международно участие, т.е. да дадем възможност на младите кинотворци от Европа да имат своят пристан тук при нас в Родопите. Програмата на фестивала ще е насочена и към местната публика, която ще има възможност да се срещне с известни сценаристи, актьори, режисьори с корен от Родопите. Имаме доста хора, които и преди и сега се занимават с кино, така че това ще бъде възможността те да покажат на своите съграждани, да запалят искрата от младото поколение тук в града ни, тъй като в програмата на самия фестивал са включени много въркшопи, много други допълващи дейности и концерти дори, които са насочени точно към родопската публика, към младите хора и към това от тях да се запали искрата и желанието да се занимават с кинематография. Реализацията на проекта вече е в ход. Планираният бюджет е за близо 80 000 лева, а освен община Смолен като домакини могат да се включат и другите общини от областта. Предвижда се първото издание на Родопа Кинофест да се проведе в края на август.